има решение произнасяне на апелативния съд. Аз се въздържам от коментарите по делото, преди да тръгне самия процес. Само във връзка с този процес ще ви кажа нещо като факти от публична така характеристика. Неотдавна 90 годишен мъж и 85 годишната му съпруга бяха задържани заради протест на граждани, които се възмутиха от убийството на едно коте. Даваха ги по всички медии, как ги откарват задържани в арест. В нашия случай имаме възмутени граждани, които с протест доведоха до там, че прокуратурата освободи и не задържа изобщо доктор Димитров. Вие сте хора, които би трябвало да правите поне такива обществени анализи. Правете си изводи по това дело, без да навлизаме в подробности по юридическите факти. Тук вече въпросът опира до оценка на морални стойности, човешки живот, живот на гръбначно същество, както има титулувано за бозайниците, и всички други факти обстоятелства по това дело. Даже и днешното му отлагане, което е пак не както по съответния ред. Повече няма какво да ви кажа.